Прибирам се от дома. Чакай, аз хубаво се побирам. Какви са тези неща тук да къщата ми? Аз хубаво, че живея до общината, ма... Какви са те попили са? Какви са те с... Вони? Майко, гледай къщата. Какво са ми захачили тук? Какво пише? Национален свети Климент Отрицки, втори клас са го направили. Точно хубаво, че децата са потудили. Ма закона моята къща. Закона не го сложиха на тези букви тук, гледай. Всичко може да им се сложи. Че на моите. Шили. Какво? Какво дете му викали? Чакайте сега. Като се прибера в истинската си къща, ще довършат моят сериал. Това не е първа част, е реклама на този филм. Ако по-добре да спирам повече лайкове и ще направя много части на филма сама или с някой приятел. Ще са много части, абонирайте се на канала, съдържате с кампанка и приятни дни!